Така, сега ще играем Clash of Clans. Почнах днеска. Нали? Да, днеска почнах. И се развивам, мисля, че много добре, ама аз не спирам да играя. Вау, пълна дървета. Какво може да апгрейдна? След 6 електри трябва да видя какво да апгрейдвам. За сега врагата ми е страшно слаба, мисля да не е да пусна да апгрейдна даже, за да мога да се развия поне до балони. За сега, то до балони си... Мисля, че до балоните беше много скъпо. Нищо, сега апгрейдвам до балоните. Ти трябва да почна така. Добре. Почнах и оградите много да ги апгрейдвам. Да, сега ще апгрейдна една. Ето сега ще я апгрейднем. Така. Така. Ето ми окана. Ето ми от другия акаунт, който е малко ръчнат. Доста ръчнат, всъщност. Не е доста, но малко. Ето го. Всичкото. И тъй. Опитваме се да го развием. Даже и от него ще снимаме. Да. Клан Вара ще нас мачкат. Нашата игра доста. Също, но те на мачката се личи. Ако успеем да ги разбием тук клановете, клан-каслите, в базите им да разбием, обърках с думите си. Ако успеем да им разбием базите, ще е много добре. И кой го е такнал? Виктор, а това го е такнал пак Виктор. Ти го е такнал Христо, сигурно, майка ти. Не, Наско, той Христо не е играл. Да, така. Да видим нещо искам. Да, той не е играл, той. И между той е 46 левел, пък е тонка 6. Вау. Първо той е тънка 7, тъха 7 и да си толкова ръчнат. Това е лидера, но не страшно ръчнат. Така. Да. Аз атакнах от този акаунт, което... О, да, не съм атакнал от другия си акаунт. Вау. Ще трябва да атакнам от другия акаунт. И хора, мисля да спирам с видео. Това беше много кратко видео, но обещавам, скоро ще снимам още. Чао!